Джефри Ландис пише: през последните 3 месеца на 2024 година са регистрирани над 800 случая на GPS смущение в литовското въздушно пространство. Естония и Финландия също изразиха загриженост, обвинявайки Русия в разполагане на технологии за блокиране на сателитни навигационни сигнали близо до източния фланг на НАТО. Група британски учени, наречени Time Lords, работят върху решение – разработване на преносими атомни часовници. Чрез пренасяне на група атоми, охладени до минус 273 градуса Целзий, на борда на самолета, вместо да се разчита на външен сигнал, технологията не може да бъде нарушавана чрез блокиране. Но проблемът е, че оборудването все още е твърде голямо, за да се използва рутинно на самолети. Британският център за квантово активирано позициониране, навигация и хронометриране или QEPNT бе създаден миналия декември от правителството, за да се намалят размерите на устройствата до чип, правейки ги достатъчно здрави за ежедневието и достъпни за всички. Хенри Уайт, част от екипа от BAE Systems, който работи по тестовия полет, заяви пред BBC News, че според него първото приложение би могло да бъде на борда на кораби, където има малко повече място.